началото на април Apple представи своя iPad. Наглед голям смартфон, който обаче изпълнява ролята на компютър, иначе казано таблет. И само за няколко седмици този таблет успя да преобърне пазара и да обърне отново вниманието на потребителите към категорията, в която е позициониран. Реакциите на другите големи производители не закъсня и вече всички големи марки имат свой представител в тази категория. Какво е нейното предимство? Таблетите са доста по-малки от обикновения лаптоп и дори от нетбука. Същевременно обаче не отстъпват или поне почти не отстъпват по функционалност. Оборудвани с бързи процесори, достатъчно памет и дори разполагат с слотове за SIM-карти за директна връзка с мобилен интернет. Именно сърфирането, разглеждането на мултимедия и четенето на електронни книги са основните им предназначения според презентациите на производителите им. Защо трябва да носиш цял лаптоп, за да напишеш един мейл или да се товариш с малкия дисплей на смартфона си за същата тази дейност? Изглежда не е необходимо, или поне така излиза от потребителските реакции, защото таблетите се разграбват от рафтовете като топъл хляб. И вече дори в България има заклети фенове, които може би си задават въпроса как ли досега са живели без тях. Ето един от тях. Първият мотив да си го купа беше защото исках да притежавам най-новата играчка в света на компютърните технологии. 2 месеца след като го притежавам, определено това е моя нов тефтер, моя нов нетбук, който го нося навсякъде с мене си. Имам достъп до интернет непрекъснато, отговарям на имейли и имам абсолютно всички необходими инструменти, за да си върша ежедневната работа. Ползвам офис приложенията напълно свободно и не ми е необходим лаптоп, който преди това носех в раницата на гърба. Мисля, че натам върват новите технологии. По-интуитивни неща, които са по-лесни за ползване и възможно най-малки като размери, като тегло. Телекомуникациите в България са един от най-динамично развиващите се сектори в икономиката. Факт е, че аз мога да ползвам това устройство навсякъде. В центъра на града има непрекъснато безплатен достъп до интернет. Когато съм в провинцията, има подходящи устройства, с които да ползвам интернет през някои от телекомуникационните оператори. Така че при всички положения едно такова устройство е добре позиционирано и за българския пазар.